Hi, welcome back. So, are you excited for more perfective and imperfective verbs and using them in the future tense? Anyway, I know you guys are excited, so let's just quickly remind people what we have been doing. So, we have been talking about grammatically about the future tense and how apart from adding the particle ste, we also need to change the majority of verbs from imperfective or kind of continuous form to a perfective or one-off form. For example, често купувам плодове, I often buy fruit, but този месец ще купя. This month I will buy. Купувам, но ще купя. Срещам се с приятели, но ще се срещна с приятели. Let's start with this exercise, which is related to the previous one that's in the previous lesson. Here you have to put the future tense in the negative form. Remember, negative form ще becomes няма да. Okay, so този месец няма да отида на кино. Днес няма да купя плодове от пазара. Утре вечер няма да се върна в 6 часа. До вечера няма да се срещна с приятели. В петък няма да пристигна в 20. В 8. В 8. Every time it's written in the 24-hour format, you actually read it in the 12-hour format. This once you actually had to read it the way it's written. I just can't help myself. Okay. Тази сутрин няма да взема душ в 7. Утре няма да дойда с кола. Тази седмица няма да дам много пари за книги. Този уикенд няма да стана преди 9 часа. Yes. Днес няма да остана в офиса след 5 часа. Да. Днес няма да поръчам шопска салата. Да, трудно е. В Япония е трудно да поръчаш шопска салата. Много трудно е. Alright, now the next one. These are, I was going to say questions. They are not only questions, but they are all positive questions and statements in the future tense. For example, вие ще се срещнете ли с Джон в неделя? Срещам се, but ще се срещна. Let's keep going. Тя ще поръча мусака и зелена салата. Ние ще вземем автобуса и ще отидем на Витоша през уикенда. Директорът ще се върне ли рано днес? Те ще останат ли за вечеря? Ти кога ще пристигнеш в офиса? Той ще стане много рано и ще дойде на работа. Детето ще купи шоколад и сок. Ти ще дадеш ли книгата на Джон? Okay, well done. Thank you. Now, use the verbs from 6. So, looking back at the table with imperfective and perfective forms, and say what you are going to do tomorrow. You can make up stuff. Okay. Утре ще стана в 8 часа. Добре. Ще ми купиш ли закуска, моля? Ще го купиш?
Ще ти купя. Ще ти купя закуска. Благодаря. 7-Eleven. Благодаря. Ще пътуваме? Ще пътуваме. Maybe I should pick a... Yeah, okay. I mean, ще пътуваме. We will travel. That's fine. Yeah. But it's not perfective. But don't worry about it. Ще отидем. Ще отидем в Кобе. В Кобе. В град Кобе. Как мислиш, кога ще пристигнем в Кобе? Ще пристигнем в Кобе, може би в 9 часа. Ще пристигнем в Кобе? We will arrive? Може би 12. В 12 часа? Да. На обяд? Добре. И ще ядем ли някъде? Да, ще ядем телешко. Аз няма да ям телешко. Добре, ти ще поръчаш телешко? Аз ще поръчам телешко, защото е много известно. Popular. Да. Аз ще взема пържени картофи. Оригинално? Нали? В Япония, да. Да, оригинално. Добре. След това ще... Колко време ще останеш в Кобе? Ще останем в Кобе, може би 3 часа. Добре. И 4, ще видим. И след това ще тръгнем. Тръгваме, but ще тръгнем. Обратно. Към Киото. Добре. Ще купиш ли нещо от Кобе? Сувенири? Може би. Добре. Има голям пазар? Голям пазар и голяма кола. Кола? Кула. Кула. Sorry. Tower. Yeah, Kula. Yeah. Okay. And how do you say a harbor? Пристанище. Пристанище. Има пристанище. Добре. Красиво. Добре, супер. Now we have some dialogues. Sure. Let's read them first. You start this one. Okay. Здрасти, Рени. Как си? Здрасти, Евгений. Добре съм. А ти? Аз също. Какво ще правиш утре вечер? Ще направя шоколадова торта и ще поканя Светла и Сара вкъщи. Ще дойдеш ли? Много съжалявам, но утре ще замина по работа в Лондон и полетът ми е в 4 часа. Затова ще започна работа рано сутринта и ще свърша към 12. Добре. Ще тръгна за летището директно от офиса. Чудесно! Приятно пътуване! Благодаря. Okay, I don't think there is anything new here. What is приятно пътуване? It's like have a nice trip. Yeah. Great. Then the next one. Теди, как си? Не знам, много съм нервна. Утре си на изпит, нали? Да, обикновено закъснявам за изпити. Може би и утре ще закъснея. Спокойно, всичко ще е наред. Ще си легнеш в 9 часа. 10 часа. Ще се събудиш рано и ще пристигнеш над време. На време. Благодаря, Лина. Хайде на кафе след това. Аз черпя.
Okay, what is пристигам на време? To arrive on time. And what is закъснявам? To be late. And what is аз черпя? I'll offer. I'll Yeah, invite. I'll invite you. I'll Yeah. offer. Yeah. Now, please read all the verbs in the future tense in these two dialogues. Okay, so for the first one, ще правиш, ще направя, ще поканя, ще дойдеш ли? Okay? Ще замина, ще започна, ще свърша, Да. ще тръгна. Okay. И във втория диалог? Ще закъснея, ще си легнеш, ще се събудиш, ще пристигнеш. Okay. Now we have another table with imperfective versus perfective forms. For example, заминавам, заминаваш, ще. I'm saying the ще because we usually use the perfective in the future. So it will be easier for you to memorize it together with the future particle. But in the table, it's actually not written. Ще замина, ще заминеш. Заминавам, заминаваш, ще замина, ще заминеш. I'll read this one because some of them are hard to pronounce. Тръгвам, тръгваш. Ще тръгна, ще тръгнеш. Започвам, започваш. Ще започна, ще започнеш. Лягам, лягаш. Ще си легна, ще си легнеш. Закъснявам, закъсняваш. Ще закъснея, ще закъснееш. Свършвам, свършваш. Ще свърша, ще свършиш. You find this one difficult to pronounce, don't you? Can you say свършваш? Свършваш. Okay. Say ще свършиш. Ще свършиш. Okay, you're doing a good job. I'm trying. Събуждам се, събуждаш се. Ще се събудя, ще се събудиш. Правя, правиш. Ще направя, ще направиш. Каня, каниш. Ще поканя, ще поканиш. I wish I could tell you some rule as to how to make these. I don't think there is one. What can I say? Sometimes there is a prefix added. You can see in the last two. Правя, to do. Ще направя. I will do, but I'll really do it from start to finish. You can see this in the dialogue. Какво ще правиш утре? What will you be doing tomorrow? Kind of a continuous sense. But ще направя шоколадова торта. I will make a cake. I will start it, finish it. It's not about the process. And otherwise, they are similar to the imperfective forms, but a little bit shorter, I would say. A couple of letters shorter. Okay, now using these verbs from this table, make sentences. Make them in the first person singular. Аз, формата аз. Ще поканя гости в неделя. Okay. Ще започна нов проект. Ще свърша работа в 7 часа. Да. Ще закъснея за самолета. Ще легна късно тази вечер. Ще тръгна за Варна утре.
Ще замина по работа в Берлин. Ще се събудя рано в 6:30. Ще направя сандвичи за закуска. Добре. Сега свържи въпросите с отговорите. Match the questions to the answers. If you want to, I'll read the question and you answer me. Sure. Кога ще заминат за Париж? Следващата седмица. В колко часа ще си легнеш тази вечер? Късно, след 11:30. Колко минути ще закъснее влакът? 12 минути. Това в Япония не е нормално. Това е страшно много. It's extremely much. Yeah. Влаковете са много точни в Япония. Trains are very exact, like we say, right on time. Кога ще тръгнете за Пловдив? В вторник или сряда. Ще свършите ли проекта този месец? Не. Ще свършиш... Ще свършите ли вие? Свършим след 2 седмица. След 2? Седмица. No, след 2? Месеца. Добре. What does that mean? Like, I'll be done with it. We will be done? We will be done with it in like 2 months. 2 months, yes. Ще поканиш ли Катя на партито? Не, тя не е в София. Кога ще започне филмът? След прогнозата за времето. Ще се събудиш ли на време? Да, надявам се. Какво е надявам се? Think so. I hope. I hope so. Okay. Така. Yet more verbs in their imperfective and perfective forms. Казвам, казваш, ще кажа, ще кажеш. Спирам, спираш, ще спра, ще спреш. Помагам, помагаш, ще помогна, ще помогнеш. Сменям, сменяш, ще сменя, ще смениш. Изпращам, изпращаш, ще изпратя, ще изпратиш. Плащам, плащаш, ще платя, ще платиш. Приготвям, приготвяш, ще приготвя, ще приготвиш. Получавам, получаваш, ще получа, ще получиш. Качвам се, качваш се, ще се кача, ще се качиш. Харесвам, харесваш, ще харесам, ще харесаш. Пиша, пишеш, ще напиша, ще напишеш. Продавам, продаваш, ще продам, ще продадеш. Влизам, влизаш, ще вляза, ще влезеш. Излизам, излизаш, ще изляза, ще излезеш. Слизам, слизаш, ще сляза, ще слезеш. Okay, I just want to make sure that the meaning is clear for all of these verbs. And by the way, feel free to rewind, well, we don't rewind nowadays, to listen to them a few times, because honestly there are no rules as to how we make these verbs. Казвам. No, I'm saying. Спирам. No, stop. Сменям. Начало. Change. Изпращам. I'm sending. You forgot помагам. Oh, you're right. Yeah. Sorry. Помагам. Благодаря, че ми помагаш. Yeah.
Helping. Okay. Плащам. I'll pay. Приготвям. Cooking. It can be to cook, but to prepare more generally. Yeah. Получавам. It's also paying. It's to receive. Okay. Получавам пари, получавам писмо, receive a letter. Получавам заплата, receive my salary. Качвам се. I'm getting in. Okay, going up, like climbing, it can be climb, it can be get on a bus, качвам се в автобус. But literally it means to go up, to climb. Харесвам. To like. Пиша. To write. Продавам. To sell. Влизам. To get in. Yes. Излизам. To get out. Слизам. Get in between. To go down. Okay. To go down. Качвам се. Слизам. Качвам се в автобус. Слизам от автобус. Качвам се на планината. Слизам от планината. Okay, I don't know if you caught this one, but there is a little bit of a sound change. Ya turning into e, which is a rather common phenomenon in Bulgarian. Аз ще вляза, ти ще влезеш. Той, тя, то ще влезе. Ние ще влезем. Вие ще влезете. Те ще влязат. Okay, so I think the rule is that ya changes to e when the following syllable is with an e. The vowel in the following syllable is e. Don't take my word for it completely, but at least here it's true. So the forms аз ще вляза, те ще влязат, it stays я. In all the other forms, it turns into ще влезеш, and so on. Okay, so once again, you have to put some sentences into the future. Иво ще приготви вечерята. Те ще платят ли сметката? Надявам се. Ти кога ще излезеш? Ние ще сменим влака. Гостите ще влязат в кола. В хола. Тя ще продаде колата. Той ще получи имейл. Ние ще Вие ще кажете ли на Катя и Петя за срещата? Ти ще слезеш тук. Ти ще заминеш ли имейл за... Ти... Right. Okay. Ти ще напишеш ли имейл на Явор? Автобусът къде ще спре? Те ще харесат виното. Тя ще се качи на такси. Ние ще изпратим SMS-и на всички за нова година. Иво ще помогне на Рая. Добре, благодаря. We are making a cut here, so the video doesn't get too long. And we will continue soon. Ще продължим скоро. Sounds good. Довиждане! Чао!